Здравейте, аз съм Петко БГ и днес ще си поговорим за рекламите по телевизията. Сега в момента по телевизора има реклами. Ето ги. Дразнещи. Гледаме ние реклами и през 15 минути филм. Но, какво да се прави? И рекламите. Рекламите за всичко. Лекарства, храна и тем подобни. Но, какво да направим, за да не ги гледаме? Първо, включете на друг канал, на който не се дават реклами. Второ, отидете туалетна или си свършите някаква друга работа. И трето, изгледайте рекламите, ако са интересни. Това бях аз, Петко БГ, до следващия клип. Чао!